Здравейте, приятели! Тази лекция ще е малко необикновена, в смисъл, че ще преговорим и ще упражним това, което сме научили преди тази лекция. Много бих искал вие да положите усилие и да преминете през цялата лекция, а не така събота или неделя след обед, така да си я минете за кеф. Това не са лекции, които може да си гледате така за удоволствие. Това са образователни лекции. Това е много важно да разберем. Тоест, аз искам да ви науча нещо, което ще ви помогне, особено пък на тия, които обичат астрономията, ще им даде инструментариум и ще им даде начин на гледане на Вселената, което би им помогнало да я разбере Вселената, да разбере космоса, да разбере явленията много по-добре. Разбира се, има и математика и искам да не се стряскате от математиката и да не казвате, аз съм бос по математика, това не ми го казвайте. Аз всичко ще ви науча, както се учи едно 5-годишно дете. Мога да ви кажа, че ако отидете на YouTube и видите моя канал The Mystery Man 316, там ще видите дъщеря ми на 6 години изчислява плътността на Меркурий. Решава квадратни уравнения, ако едно 6 годишно дете може, колко повече вие сега. Нали? И затова искам да апелирам към вас да не се стресирате от математиката и да не се стресирате от упражненията, напротив, да им се радвате и да може да ни влязат в работа, да може да ги използваме. Астрономията в края на краищата е точна наука. Това не е така да си приказваме едно към нищо е така. Просто е така, защото нямаме друга работа какво да правим. Астрономията не е само красота, е така да наблюдаваме какво ще ни покаже Хъбъл или след време какво ще ни покаже той новия телескоп Уеб. Не е това. Това е само част. Това е само част. И това е 1%, както казах. Другите 99% са в разбирането и затова на нас Бог ни е дал мозък, за да може ние да го разберем. Мога да ви кажа, че астрономията сама по себе си и търсенето на причините на явленията е развила много математиката, развила много геометрията, развила много физиката. Търсенето на точно определение време и отговор на въпросите. Защо това става, а защо друго не става. И затова искам много да ви моля, ако вие имате някаква така природна нетърпимост към математиката, да я преодолеете и да имате малко повече търпение с мене. Ако нещо не мога да обясня както трябва, отидете на интернет, вижте концепциите. Сега, разбира се, на български няма много информация. Такъв курс, първо искам да кажа, който аз правя, на български няма, но има страхотни курсове. Един от тях е на професор Алекс Филипенко, макар че името му звучи украинско, не е украинец. Роден е в Америка и има страхотни курсове. Разбира се, това е на другата противоположност на схващанията за астрономията от моята. Аз смятам, че Бог е създал всичко и нещата са много по-логични, докато професор в един от най-престижните американски университети, нали, Бъркли, той смята, че нещата са се появили така случайно. Но пък и затова той е професор, пък аз съм никой, нали? Той се получава признанието и наградите заради тая си концепция, а вие ако смятате, че, нали, Бог е създал всичко, първото нещо няма да бъдете публикувани. Защото тия, които държат публикациите, те не им дават гласност на такива концепции. Аз не казвам, че съм някакъв малък гений, който е непризнат, не е далеч само тая мисъл. Аз съм просто един астроном, който много обича се занимава с астрономия. И искам тая любов да ви я предам от вас, както и моят учител във Варненската обсерватория, Митко Славов или Иван Иванов. Двамата ми предадаха тая голяма любов към астрономията, така че да мога да прекарам цяла нощ и в студ в България, и тук в Южна Африка да прекарам цяла нощ. Тук нямам и студ, но да прекарам цяла нощ и да гледам звездите, защото толкова е вълнуващо. За мен е гледането на звездите, на планетите, на галактиките, на всички други небесни обекти е като един безкраен филм, който няма начало и няма край. Значи, вие ако му оставите в едно голо поле,
където мога да видя в пустинята, където мога да гледам звездите, ами аз имам работа цяла нощ. Понеже мога да кажа, че познавам звездите, мога да я кажа, че дъщеря ми на 6 години ги познаваше всички звезди. И можеше да ви каже коя звезда, коя съзвездие. Не е толкова трудно. След като може да ми кажете държавите на света, дето са повече от 200, колко повече са звездията, дето са 88. Нали? Но искам да ви кажа, че гледането на звездите е като един безкрайен филм. И вместо да се залепяме за телевизионните екрани, за компютрите и да гледаме някакви глупави филми, по-добре е за мен аз да прекарам време с телескопа си или дори без телескопа си в нощта, където мога да гледам звездите. Искам тая любов да ви я предам също, нали, която да и вие да я получите. Аз не смятам, че има нормален човек, който не се възхищава от небесната красота, която Бог е създал толкова много. Ето ви едно малко видео, което искам да ви представя, което показва точно момента преди изгрев Слънце. Ще видите прекрасни гледки, ще видите Орион, ще видите Венера, Луната, Алдебаран от Биг, Сириус ще видите и, разбира се, ще слушаме прекрасната музика на българския композитор Александър Райчев от неговата втора симфония. Просто тая музика е прекрасна и мисля, че идеално пасва на тази ситуация. Просто се насладете на момент на тази красота, както и аз се насладих, като я гледах. В една прекрасна африканска вечер. Просто е невероятно. Просто човек се чувства, че Бог е толкова близо до него. Му показва цялата красота на Вселената. Забележете много добре Слънцето, като изгрява, и не е както в северното полукълбо, да отива надясно, т.е. на юг, Слънцето отива наляво, като го гледа. Забележете това. Забележете как и звездите вървят наляво. Или отиват наляво. И ще пресекат меридиана, нали, в най-високата точка. Точка север, зенит и юг, когато пресекат меридиана. Ще видите много рядко явление планетата Уран още в самото начало. Моля, спрете ако трябва на пауза и я вижте, защото планетата Уран там се вижда. Дори може да я видите с просто око, макар че е доста трудно. Така че се насладете на гледката. Но все пак, ние за да разберем тези неща, на нас не трябва математиката, на нас не трябва много, много прецизна терминология и много акуратност, много точност. Значи това не е така изкуствознание или някакви други хуманитарни науки, където нещата са толкова разтегливи, че могат да бъдат и така и така. В края на краищата нищо няма да се случи, ако единия твърди друго. Ами, той има, само в Англия има над 4000 доктората по Шекспир. Значи, представете се, той човек има титла доктор, нали, и може да си слага титлата пред името за Шекспир. Аз не казвам, че е безсмислено, но каква стойност има това за да обогати човечеството? Нали, края на краищата, погледнете също и бюджета на БАН. Ами, хуманитарните науки имат 10 пъти по-голям бюджет, може да си го видите в интернет, има 10 пъти по-голям бюджет от тези на химия, на физика, на биология, на тези науки, които могат нещо да допренесат за нашето. А другите работи, музикознание,
и така изкуство знание, литературно знание, кино знание, ами че той надфис болва толкова много студенти, ами от тях колко стават велики артисти, нали? Края на краищата. Спортната академия биват болва толкова спортисти, колко от тях стават велики спортисти. Нали? Помислете си го и това нещо. Край на краищата тия хуманитарни институции, тия хуманитарни институции съществуват май единствено за да хранят професорите, които са там. Нали? Има май една такава работа. И друго, аз още от 5 годишен въпроса към моята възрастните, а и по-късно като влязах в училище на 6 години. Първият ми въпрос беше: добре, госпожа Никитасова, строга учителка в Йордан Ноев във Варна, пита, защо вместо да ходим на училище, всички тези лекции не са пуснат по телевизията, за да може да ги гледаме, да стоим вкъщи и да се решаваме мирно и тихо задачите. Даже мога да я кажа, че първия ден, когато Никитасова дойде да събира деца за класа и в местото, където живее, до Макдрайв във Варна, аз се скрих под леглото и казах: мене нема вземайте за училище. За мен училището е голяма глупост, извинявайте. В училището нищо не се учи. В училището учи децата само как да лъжат, как да се бият и други неща. Але, истинското учене настъпва в къщи, когато се прибере детето и започва да учи. И ако това го няма и ако няма контрола, забравете детето да учи. Може и най-добрият професор да е в училище там и да предава най-добрите работи. Той не може да го научи детето, ако детето само не се учи. А това е привилегия на родителите и затова апелирам към вас. Вие да учите децата си с домашно обучение, ако можете. С домашно обучение дъщеря ми завърши трети клас в американска програма, която при завършването и се получава диплома, призната в целия свят, носеща подписа на държавния секретар на Америка. Знаеш английски, немски, знаеш материала по физика и по астрономия за 8-9 клас. Когато решаваш задачи по физика и по астрономия, така си играеш с формулите, както другите деца с куклите, и скачаш до тавана, когато решаваш тия задачи. Но това вече всичкото нали, е съвсем друг въпрос. Искам да кажа друго, че в края на краищата, ако иска някой да научи нещо, той трябва да приложи усилия. И точно тези усилия различават успешния човек от кълпазанена и от мързеливеца и от бедния. И после цял живот се оплакваме от правителството, се оплакваме от Бойко, да се оплакваме от кой ли не, само защото живота ни е такъв, дето сме играли матч вместо да учим. Или пък сме рисували картинки. Така че наистина хубавите неща стават трудно. Или както народната поговорка казва, без мъка няма радост. Но по-добре мъката да е в младостта ни, а не след това цял живот. Нали? И да се оплакваме от това, че нямаме пари. Вие ще ми кажете, да, верно, ама знаете ли колко висшисти познавам, деца чистачки. Така е, има и такива. Нали? Но много рядко са тези, които са завършили точни специалности. Тя ги търсят като топъл хляб на запад и ги вземат веднага. Нали? Сега това е друг въпрос, дали човек иска да ходи на запад и да започне нов живот. Това е съвсем друг въпрос, вече може би на стари години, мини 60 години, вече не му се занимава с такива работи и предпочита да работи като чистачка. Но това са съвсем други работи. Искам да ви кажа, че това не само, че развива мозъка и не прави успешни, ами това ни дава много по-добра перспектива да разберем всичко това, какво става около нас. И затова ви призовавам ние да заобичаме точно тези усилия, които трябва да се положат. И с тая кратка мотивация искам да започна днешната лекция за това колко е важно ние да сме прецизни, колко е важно да сме точни в изказа си. Ще забележите, че физици, математици и други учени са много точни в изказа си. Там няма... Нещата не са така размити, двусмислени, от които човек може да се направи някакво друго заключение. Така че нека да направим много добро така уточнение още в самото начало, че ние търсим прецизност. Без тая прецизност ракета няма как да липне. Представете ли си човека, който казва на оператора на
ракетата, която току-що ще излети. Чакай малко сега, я пусни двигателите, ама нещо не ми звучи добре, я чакай малко. Ракетата се възпламенява, оня вместо да пусни, има специална струя вода, която се пуска, за да може да смекчи ударната вълна от звука, така че да няма толкова структурни разрушения по структурата и по ракетата. Да забрави да я пусни, ами така нещата си вървят. Але, нищо няма да летне, може ракетата да се разруши. Или пък, примерно, както в Challenger, той, което е трябвало да проверява уплътненията, не ги е проверил както трябва. В резултат на това настъпва изтичане на гориво и взрив и хората се загинаха. Нали? Затова не трябва много добра прецизност. И аз апелирам към вас, към тая. Сега, какво е прецизност и какво е точност? Значи, две неща са много важни. Искам да ви кажа, че съм завършал Държавната музикална академия или предишната консерватория. И там бях избран за музиковед чрез специален изпит, който се явихме, класирах се на първо място и бях ученик на Димитър Христов, познавате Димитър Христов, това е професор Димитър Христов, председател на ЮНЕСКО е бил, секция композитори, изключителен ерудит и невероятен човек, просто като човек е невероятен. Можете да се приказвате почти за всичко с него. Той е много толерантен и много обича да така интелектуалните предизвикатства. За съжаление, покойник. Бях му личен ученик. Също бях ученик и на професор Ценандова, изключителен ерудит също. Още в трети курс, когато започнах да уча при нея, тя ми каза: Радостине, ти си губиш времето с мене, пиша ти шестица. За следващите две години повече не е да ми идваш на лекции. Ти това, което ще те научи, ти го знаеш вече. И наистина така направи, но тя не стана научен ръководител след това, защото аз се избрах за научен ръководител. Чрез нейното ръководство и чрез нейната любов към естетиката написах втората си книга. И това беше много интересно и защитих диплом на работа в пети курс. Една малка така жълта подробност, бяхме съученици с Слави Трифонов, преди да стане Слави. Слави беше много интересен с това, че когато сядахме на стола заедно с него, аз много обичах да сядам с Слави, защото Слави имаше една голяма уста, както и сега има, и много обичаше да приказва. Иначе той започва да ми приказва в Плевен как разтоварвал захар по вагоните. И какво ставало, и какво ставало. И ме много ми обича, се много обичам така да ми се приказва като аз, като Ян, защото като някакво малко радио така те забавлява. Това е с моето образование, но защо го казвам? Това е пример във връзка с прецизност и с акуратност. Значи ще кажа една любопитна случка с професор Димитър Христов. Професор Димитър Христов преподава в момента в друг курс и аз трябваше да отида и да кажа за нашия курс, че сме готови той да ни поеме следващия час. Просто чисти така практични студентски неща. И аз чука на вратата, отварям, казвам: добър ден, професор Христов, извинявайте, че ви прекъсвам. Бихте ли ни взели следващия час? И той ми казва: вие къде сте? И аз казвам: ами ние сме тука. И сега той отговаря: колега, ви се изказвате точно като музиковед. Нали, защото понеже аз бях избран за музиковед. Изказвате се точно като музиковед, т.е. неопределен. Нали, и аз нарочно използвам тая неопределеност, за да мога да съм гъвкав. Т.е. ако каже тука, ами ще взема, примерно, следващия час. Или ако каже, примерно, ние сме в друга сграда или това, той ще каже, тогава ще взема утре или нещо подобно. Но аз използвам нарочно липсата на прецизност, за да мога да избегна определена свързаност, определена точност, да мога да се обвържа с определен част. Ето виждате на снимката професор Христов и аз се виждаме след това. Отказа да го черпя и той почерпи. И след това сме се чували съвсем редовно. Оказал е страхотно влияние в научния ми живот и дължа много на него.
благодаря на... Благодаря, че... Благодарен съм, че това е станало. Но виждате как аз избягвам прецизност. Прецизност значи точно определена определеност на изказа. Тоест, аз не казвам, ние сме точно пред стаята, където бяхме. Аз казвам, ние сме тука. Тука може да бъде в цялата консерватория. Аз използвам тука. Значи, той ме пита прецизен въпрос. Къде сте? Аз отговарям непрецизно, нарочно. Значи, прецизността означава определеност на изхода. Това не означава точност. Означава определеност. Тоест, това го правите и вие в ежедневния си живот. Ако искате да избегнете определена обвързост, примерно, да кажем, така, някой представител на отсрещния пол, на другия пол, нали, се опитва да се свърже с вас, обаче искате да го отбегнете и тя казва, нали, ми кога да ви се обадя? И кога да ти се обадя, примерно, ако вече сте на ти? И вие казвате, ами айде да се чуем някъде другата седмица. Забележете. Избягвате прецизност, избягвате определеност. А ако вие пък имате определени инспирации, като е човек към това момиче, вие казвате, айде да се чуем утре в 5 часа. Аз точно това направих с жена ми. Ние се запознахме в понеделник, аз си взех телефона и се обадих и точно това и казах. Дай да излезем във вторник в 6 часа. Ние излязахме във вторник в 6 часа. И повече не сме спирали да излизаме, нали, докато нещата не се случиха малко по-различно след няколко години, но това е друг въпрос. Няма да занимавам с моите си проблеми. Че, вижте, когато иска някой човек да направи точно определеност, ние използваме прецизност. Нали? Използваме прецизност. А когато искаме да избягаме определеност, ние тая определеност я избягваме. И това е определението за прецизност. Това е точно определен израза ни има точна определеност. Тоест, място, време, положение, всичко и така нататък. Нали? И това е много важно ни да разберем. Сега искам също така да апелирам към вас и да ви кажа, че вие имате пълното право да не разкривате последната си стотинка от банковата си сметка. Не за друго, но някой може да се възползва от това нещо. И затова искам да ви дам 4 съвета. Какво прави умният човек? Умният човек, първото нещо, не яде всичко, което му сипват. Тоест, ако отиде в Китай, му дадат печена мишка, той няма да изде. Тоест, има определен режим, определен критерий за това, какво ще яде и какво няма да яде. Но това е първото. Умният човек никога не яде всичко, което му сипят. Второто нещо, умният човек никога не вярва на всичко, което му кажат. То мога да му кажат, да, открили сме, както ви казах още в първата лекция, открили сме вода на Марс. Да, не можахте да открите вода на Марс, ама в Перник още вода няма. То всеки може да открие вода на Марс. Нали? Ама на Перник, защо не можете да откриете вода на Марс, след като технологиите ви са толкова развити, че откриват си вода на Марс, пък в Перник не можете. А? Как става тая работа? Така че, второто нещо, внимайте какво чувате и какво вярвате от това, което чувате. Значи, второто нещо беше, умният човек никога не вярва всичко, което чуе. Включително и тези лекции, които ви дам. Проверявайте. Третото нещо, умният човек не казва всичко, което знае. Ако го питат кой номер газ ще носи, що ни казва. Ако питат каква ти е банковата сметка, то ни казва. Тоест, умният човек никога не казва всичко, което знае. Това е много важно ние да разберем. Умният човек никога не казва всичко, което знае. И четвърто, последно, умният човек не си харчи всички пари, които има. А има хора, които са точно така и определено това са бедните хора и хора, които са абсолютно неграмотни финансово. Когато им дадат определена сума, те я харчат, ей така изведнъж. Ще кажеш, че това е последния ден, който живеят.
Докато умният човек, той ги събира лека по лека. И както казва притча 13 глава, 11 стих, който събира парите си лека по лека, той умножава богатство. А пък простият човек дават му пари и ги разсипва. Много е важно също да ви дам и този пример. Ще ви дам пример. В Канада преди няколко години един човек спечели 12 милиона канадски долара от лотарията им, там, или от тотто. Канадските долари не са като зимбабвийските. Канадските долари са с скъпа хубава валута и 12 милиона долара. И сега да ви питам, вие ако спечелите 12 милиона долара, какво ще направите? Той е точно това направил, което 99% от хората ще направят. Първото нещо си е купил къща, хубава кола, обзавел е къщата си, купил е след това къща на семейството си, на приятелите си, след това е тръгнал да обикаля света. Нали, всичките тези работи, които си мислим, че ние ще ги направим. Тръгнал да обикаля света, почнал да опитва от различни удоволствия и както казва обаче Ефесяни 4.19, грешните с постоянен стремеж към удоволствие. Той е незадоволим. Думата се използва незадоволим стремеж към удоволствие. Значи едно удоволствие опитваш, омръзва. Следващото удоволствие опитваш, то ти омръзва. Трето удоволствие и то ти омръзва. Там няма усилия, там няма математика, там няма прецизност и акуратност. Почва едно нещо, айде друго. И след една година, знаете ли какво става? Намират го обесен. Защото живота му е доскучал вече абсолютно. И вижте, кажете, това на мен никога не може ми се случи. Да, ама не знаете какво ще стане, когато ви насипят тия пари. И затова е по-добре, някои хора казват, аз се моля толкова много Бог да ми даде пари, пък той нищо не ми дава. Някой път Бог дава в милостта си, друг път не дава в милостта си, за да може човека да бъде предпазен точно от това, което може му случи. Тоест, за някои хора парите са вредни. Баща ми казваше, на жена и на деца пари не дава, защото ги развалят. Така казваше. И има определено право. Така че, тези четири неща, нека да ги преговорим. Първото нещо, умният човек никога не яде всичко, което му слагат. Второто нещо, умният човек не вярва на всичко, което чуе. Третото нещо, умният човек не казва всичко, което знае. И четвъртото нещо, не харчи всички пари, които има. Тоест, той спестя, инвестира. Сега, искам пак да напомня. Прецизност е определеност на изказа. Тоест, ти казваш къде е. Дали е вярно или не, това е друг въпрос. Но въпросът е, ти казваш точно къде си. Ти казваш на тая улица, на този номер. Ако викаш пожарната, ти не можеш да кажеш, аз съм в Трошево. Следващия въпрос от оператора ще бъде, къде точно в Трошево? Ама аз съм до магазина там. Абе, до кой магазин? Ето виждате. Налага се оператора да иска по-голяма прецизност, иначе няма как да дори пожарната. Така че прецизност е определеност на изказа. Другия въпрос е дали е вярно или не е вярно. Въпросът е, че ние трябва да сме прецизни в изказ. И също точност вече е друг параметър. Те са различни. Точност означава съответствие, вярност с реалността. Тоест, ти ако кажеш, аз съм до магазина. Ами до кой магазин? Ами до ония супермаркет. Ама не е така, ама ако кажеш, аз съм до Лидъл, точно на предната врата, хората вече ще знаят къде са и пожарната ще дойде. Много е важно това да го разберем. Обаче, нали, ти можеш да лъжиш. Тогава това, което си казал, не е точно. То е определено, но не е точно. Много е важно това да го разберем. Определеност и точност на изказа са две различни работи. Прецизност и точност на изказа. Това се стремим и двете да ги имаме в нашите научни занимания. И искам да ви предложа една задача. Точно в този аспект. Сега, виждате четири картинки. Сега, искам да ви питам първото нещо. Коя от тези четири картинки ни дава голяма прецизност и голяма точност? А, Б, С или Д? Искам да сложите на пауза и да помислите.
Коя от тези четири картинки ни дава голяма прецизност и голяма акуратност? Точност. Коя от тези четири картинки? Сложете на пауза. Нека да видим отговора. Отговора е Д. Защо? Защото имаме определеност, т.е. всички стрели са на едно място, т.е. казвате са къде е точно. И имаме и точност. Ударили са точно в десятката. Т.е. коректно, точно отражение на действителността. Те са точно в десятката. Имаме определеност, т.е. те са на едно място. Не, те не са разпиляни. И сме, ама аз съм в трошил. Имаме определеност. Те са на едно място. Имаме, нали, прецизност, те са на едно място, и имаме и точност. Ударили са точно в десятка. Така. Втори въпрос. Кога имаме голяма прецизност, но ниска точност? Тоест, нямаме точност. Голяма прецизност. Коя от тези четири картинки са събрани стрелите на едно място, т.е. те са прецизни, но не са точни? Това са детски въпроси. Сина ми ще ги отговори. Натиснете пак пауза. Ето ви отговора. Отговора е Б. Виждате, тези стрели всички са една до друга. Т.е. те са определени. Имаме прецизност. Но нямаме точност. Не са улучили мишената. Това е важно. Следващ въпрос, който искам да ви задам. Къде имаме прецизност? Извинете. Къде имаме ниска прецизност, много ниска прецизност, но висока точност? Тоест, нямаме прецизност, обаче имаме точност. Къде от тези четири картинки имаме точност? А, Б, С или Д? Натиснете пауза. Така. Нека да видим отговора. Отговора е С. Както виждате, те са ударили близко до висока точност. Ударили са близко до, до мишената. Тоест имаме висока точност. Нали? Съответствие към реалността. Но имаме пък... Нямаме никаква прецизност. Тоест нямаме определеност на изказа. Т.е. те не са определени. Те не са на едно място. Така. Продължаваме със следващия въпрос. Къде имаме ниска прецизност и ниска точност? Къде нямаме прецизност и къде нямаме точност? Т.е. къде стрелите нито ще са ударили мишената, нито ще са на едно и също определено място? Къде е това? Нека да го видим. Сложете на пауза, помислете. Аз ви дадам джокер. Нека видим отговора. Отговора е А. Виждате, стрелите са разпръснати, т.е. те нямат прецизност. Те не са на определено място. Трошево сме. Къде е в трошево? И те не са точни. Т.е. те не отговарят на действителността. Не са ударили мишената. Това е много важно ние да го разберем. Кое е точно и кое е прецизност. Изключително е важно и аз си позволих свободата да взема цяла лекция за това, за да мога това да обясня. Искам да ви благодаря за вниманието и да ви насърча да бъдете и прецизни, и точни в изказа си. И до следващия път!